бач Ивайло. Здравейте, аз съм космонавт Ивайло. Здравейте, аз съм космонавт Матей. Здравейте! Здрасти! Ние ще отиваме на планетата Меркурий. Добре, къде е планетата Меркурий? Бихте ли ни я показали? Най-близо до Слънцето. О! Първо ще тръгнем от Земята. Първо тръгваме от Земята, обикаляме Юпитер и отиваме на Меркурий. Аха, защо покрай Юпитер? Защо? За да видим тези... Газовете, може би. Газовете, да. О, чудесен маршрут сте си избрали. Добре. Как се казва вашата ракета? Нашата ракета се казва Аполо 2. Чудесно. Какво е интересно за нея можете да ни разкажете? Ами... Нека и да се включат да чуем и другите космонавти. Какво е интересно? Да? Ами, нашата ракета се състои от две помощни ракети и тук е двигателя. Чудесно. Тук е Вие най-първият двигател. Добре, сами ли я И построихте? ето тук, да, сами. Чудесно. Ето тук ще седим ние. Вие? Ето тук в ето тази част ще е нашия автомобил. Ага. Това е много впечатляващо. Добре, нещо да допълните друго? Ами... Космонавт Невена искаше нещо да каже? Не, добре, Ивайла, вие? Ами аз искам да кажа, че тази част се отделя, защото това е това, където Като изгори? като изгори, то се отделя от цялата ракета. Точно така, чудесно. Да? Искам да кажа, че това антена е тук. О, тя е някаква специална, може би? Да. За какво сте си я сложили? Какво ще... Може би ще търсите извънземни? Да. Вярвате ли дали има извънземни? О, добре. А искате ли да срещнете по пътя извънземни? Ами, пожелавам ви да срещнете и те да са миролюбиви. А каква е вашата мисия на планетата? Ами нашата мисия е да търсим за живот и да... Да? И да виждаме на тази планета какъв свят... С скалите, може би. Да, какъв свят представя. Добре. Дай да изследваме почвата. Добре, ако има такава почва, да видим каква ще е. Добре, пожелавам успех на вашата мисия. И космонавти, приготвяме се за връщане на Земята. 3, 2, 1, кацаме!